Има едно много важно съобщение, една много важна новина, която вече така разтресе, разтърси, поразбуни духовете, защото преди това също беше така доста актуална. Имаше много мнения против и за. Става дума за проекта Южен поток. Закрите, съобщението дойде от ръководителя на руския държавен газов гигант Алексей Милер. Той придружаваше руския президент Владимир Путин по време на посещението му в Турция и заяви пред журналисти, че проектът изобщо не е актуален. Малко преди това пък, след руско-турски преговори на високо равнище, Путин заяви, че при сегашните условия Русия няма да реализира проекта Южен поток. Като причина за това той посочи липсата на разрешение от страна на България. Руският президент е предложил на България да поиска обезщетение от Европейския съюз заради пропуснати ползи във връзка с проекта. Цитирам, България винаги е твърдяла, че е много заинтересована от създаването на Южен поток, но ако тя не може да действа като суверенна държава, след като тя има и други ангажименти, това вече не е наша работа, допълнил е Путин. По думите му, би било абсурдно да се започне проект в Черно море, по дъното на което трябва да минава газопровод за стотици милиони долара, след това да стигне той до българския бряг и там просто да спре. Тръбата трябваше да мине през Черно море и България, за да снабдява Южна Европа, заобикаляйки Украйна. Руският министър на енергетиката Александър Новак пък обяви, че Путин лично е решил да бъде спрям проектът за газопровод Южен поток. Кой е прав и кой е крив, те първо ще се разбере, защото това не е никак маловажна информация, никак маловажно събитие и всички световни медии, включително българските, ще следят какво се случва по тази тема. Сега обаче ние трябва да проследим какво се случва по една друга тема, защото гост в студиото вече е Свежина Димитрова, директор на Националната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник в Варна. С нея ще си говорим за Европейската организация за ядрени изследвания ЦЕРН и нашето място там. Добро утро! Добро утро! Госпожо Димитрова, кажете ни малко повече първо за тази организация ЦЕРН. ЦЕРН, вече мисля, че вашите зрители сме ги запознавали много пъти с Европейския център за ядрени изследвания. Това е най-голямата в Европа международна организация. В момента ЦЕРН членува, в ЦЕРН членуват 21 държави членки. Създадена е 54-та година. Като отговор на това, че след Втората световна война, знаете, по време на войната, много от европейските учени отиват в Америка и тук в Европа се околва от страна на учени, физици, химици, инженери. Затова се събират учените, които са в Европа и решават да създадат такъв европейски център. В началото е наричан за ядрени изследвания. През 1954 година, сега в момента, учените предпочитат да си говори за европейски център за физика на елементарните частици, защото ядрената физика не е това, което е била през 1954 година. В началото страните членки, които са организирали или основали ЦЕРН, са били 12. България се присъединява доста по-късно през 1999 година. Като това е голяма чест за нас, до тази година ние бяхме 20-та последна страна членка, приета в ЦЕРН. Тази година много бързо приеха и Израел, нищо, че не е европейска държава. Въпреки това, тя участва много активно в експериментите, които се провеждат в този Европейски център за ядрени изследвания. Там е голямата наука. Там е миналото и бъдещето на Вселената, не само на нашата планета Земя. Там е най-големия микроскоп, който се намира на нашата планета. Там е меката на науката. Тази година ЦЕРН през септември месец празнува 60 години от основаването си, а България празнува пък 15 години членство в ЦЕРН, което за нас беше голяма чест. България отбеляза този празник с две изложби в София, в музея Земята и хората, като тези изложби бяха посетени от много български ученици и учители. А каква е основната дейност все пак
на ЦЕРН? ЦЕРН има 4 основни мисии. Първата, естествено, е фундаменталната наука. Тази наука, която отговаря на много въпроси. Откъде идваме? На къде отиваме, от какво сме направени, защото се оказва, че ние познаваме само 4% от всичко, което съществува около нас. Тоест 4% включва всички звезди, цялата материя, която ние познаваме. ЦЕРН се опитва да отговорят на въпроса откъде идваме, от какво сме направени и на къде отиваме. Опитва се да отговори на въпроса къде е отишла тази антиматерия, която е била произведена тогава, когато преди 13,7 милиарда години е бил големия взрив, защото не може да се говори и за избухване. Първата мисия е да отговори на много фундаментални въпроси, които ще помогнат на човечеството ни да реши много от сегашните си проблеми и с енергията, и с въпроса за достигането на други планети. Така че в ЦЕРН си сътрудничат не само физици, и то ядрени физици, но и инженери, много технически специалисти, хора от много области, IT специалисти. Втората мисия на ЦЕРН, това е изследвания в областта на конкретни приложения за, в полза на човечеството. Като, например, World Wide Web, който е изобретен там от Тим Бърнсли, както знаете. Това са експериментите с антиматерия и конструирането на PET скенерите, помощта за конструиране на PET скенерите, приложението в медицинската физика, което е много важно. Ускорителите, които се строят, са именно благодарение на специалистите в ЦЕРН. И България даже се облагодетелства от това, тъй като имаха преговори, разговори с ръководството на ЦЕРН. И в България, вече знаете, има изградени ускорители в някои от медицинските комплекси. Следващата мисия на ЦЕРН е образователната, която не е по-маловажна от предишните две, защото в ЦЕРН се обучават бъдещите учени. Знаете, че не всеки, когато хората са ученици, когато са малки, те не знаят, че ще станат учени, имат стремежа, но трябва да има някой, който да ги запали, да им покаже голямата наука. И именно това е една от мисиите, да обучаваме младите хора. Как да стигне информацията до младите хора? Естествено, учителите са мултипликативен фактор. Тоест, те са тези, които, чрез които до повече ученици, до повече млади хора може да достигне тази информация и те от учителите си да се заразят от магията на ЦЕРН. И последната, но не по важност мисия, това е да обединява хора от различни нации. В ЦЕРН можете да видите да работят заедно израелец и палестинец. Можете да видите да работят заедно араби. Така че всички хора работят заедно. Там няма разделение по нации. Там има обединение, което е много важно за бъдещето не само на Европа, но и на света. Обединението прави силата, както знаете. А какво е присъствието на наши учители, ученици там в ЦЕРН? Вече е много голямо и ЦЕРН го отчита това, защото ние започнахме учителските програми, българските учителски програми, започнахме да организираме от 2008 година и, както знаете, Варна е този град, който проправи пътя за всички останали. Именно от тук тръгнаха първите учителски програми и ние първи бяхме тези, които приехме и откраднахме магията на ЦЕРН и я разпространихме не само във Варна и сред нашите ученици, но и сред цяла България. Заразихме вече учителското съсловие с магията на ЦЕРН. От 2010-та започнахме да водим ученици на ученически визити, като
искам да благодаря на всички учители, които така заразиха учениците си, че те да пожелаят да отидат на собствени разноски в Европейския център за ядрени изследвания. И отново Варна сме така кораба, който проправя път сред вълните. В ЦЕРН бюлетин писаха за нас, за нашите ученици, които посетиха първи ЦЕРН. До 2010 година нито един ученик не беше стъпвал там. С изключение на групичката, на групата, която беше през 2005 година на Science on Stage, който беше в ЦЕРН. Сега вече имаме над 1900 ученици, посетили Европейския център за ядрени изследвания. Кое е много важното и кое е основното в тези посещения? Това, че много млади хора се заразиха да учат не само физика, но и инженерни науки, информационни технологии, компютри, и те имат за цел, имат амбицията да отидат да работят там. Това е само от едно посещение, което те са направили. И единствено България, само ние, нашата група си извоюва правото нашите ученици да посещават ЦЕРН 2 дена. А не както останалите държави по половин ден. Защото нашите ученици пътуват от 2000 км. В началото така бяха много шокирани. Какво ще им покажете 2 дена? И ние седнахме, направихме програма, която всички наши българи... Знаете ли колко е сплотена българската общност в ЦЕРН? Ние там сме като едно семейство и всеки гледа да помогне на другия с каквото може. Така че всеки, който може, поема групата и я развежда на толкова места, колкото могат повече да видят учениците, за да могат да попият повече от ЦЕРН. А имаме ли наш учен, който работи там? Имаме над 12 на постоянна позиция. Имайте в предвид, че само 2000 са постоянните, около 2400 постоянните позиции, които са в ЦЕРН. Имаме 12 наши български учени, които са си защитили тези позиции и те просто там ще си работят до пенсиониране. Имаме фелоус, които са нещо като стажанти, но те работят с 5-годишни договори, след което могат да си продължат също още един мандат и след това кандидатстват за постоянни позиции, така че се надяваме да имаме още наши български учени на постоянни позиции. Имаме и варненка. Жечка е също на постоянна позиция вече в ЦЕРН. Тя е в IT дивизията. Там има работа не само за физици. Физиците са по-малко. Там предимно са инженери, технически специалисти, IT специалисти, софтуерни инженери. Така че има работа за много голям спектър от професии. Хората могат да си помислят, че щом е Европейски център за ядрени изследвания, само физици работят там, но не, не е така. И за това и се насочихме и към инженерите от професионалното образование. Кога ще е следващото посещение? Следващата година, 2015, за края на юли, са ни запазили дати за учителите физици, а за учителите инженери ще съгласуваме с Министерството, защото тази година беше първата подобна, изобщо в историята на ЦЕРН, няма досега такава програма за учители и инженери в образователния офис. Когато им казахме и когато им разказахме за идеята си, те казаха, какво ще бъде това? Това е нещо ново. Но тъй като сме си изградили така много голямо доверие и директора на образователния офис каза, действайте! И което за нас е голям комплимент. Ние действахме, имахме подкрепата на Министерството на образованието, които финансират вече тези програми. В началото финансирането, първите две програми беше от господин Гуцанов, от община Варна, между другото финансира втората група. След това вече започнаха Министерство на образованието и в момента тези програми се финансират от Министерство на образованието.
и включително тази програма, която е за учители-инженери, която е много важна, когато започна да се говори за дуалното образование, решихме, че е много важно учителите инженери да отидат в меката на науката и да видят постиженията на инженерната мисъл. Как работят заедно физици и инженери. Сигурна съм, че има още много неща, които да се видят в ЦЕРН и за някои от нас ще си остане невъзможно да бъде видяно, но пък ще разчитаме на вас да ни разказвате за всичко, напротив, което се случва. Аз ви каня, дойдете като журналист, защото с всяка група има по един журналист с нас. До сега са били журналисти от вестници. Там им дойдоха също от телевизии. Тази година по време на нашето посещение имаше от... Да не споменавам телевизията, но имаше от медии също. Добре, значи до година отиваме заедно в ЦЕРН. Абсолютно. Благодаря ви много за този разговор, госпожо Димитрова, и пожелавам все така успехи в тази сфера и във всичко друго, с което се занимавате. Ще се срещаме отново.